Здравейте! Днес реших, както вече сте прочели заглавието, да ви споделя какво сложих в моят багаж за болницата. Това ще бъде първото ми раждане. В края на видеото ще прикача още едно, в което вече съм родила, за да кажа дали всичко това ми е било полезно, дали съм го използвала. Първо ще започна с багажът за бебето, защото той е доста по-малък от моя. Болницата, в която аз ще раждам, ми казаха, че единственото, което ми трябва за бебето е дрежки, с които да си го приберем. Но все пак съм добавила едно-две неща, защото почваме с комплекта трябва за изписване, който, за да не разгъвам всяка част, той е чисто бели са частите. И друго, което съм взела, е една от тези антистрес пеленки, които се закопчават отзад, за да е бебето сгушено, както е било в корема. Взела съм една тънка пеленка. Моят термин е на 13 май, а днес сме 11. И предполагам, че ще е топло, когато се роди, когато ни изпишат. И просто такава пеленка винаги може да служи за всичко. Едни мокри кърпички, едно шишенце за всеки случай, една кърпичка, просто отново от Джамбо е. Има доста такива варианти, доста бюджетни. И най-долу е отделцето за самия комплект за изписване. Продължаваме с моят багаж, който е малко по-обемен. Почваме тук с всички документи, изследвания от началото на бременността. Взела съм си еднократни гащи, тези, които са на Always. Едни големи превръзки, най-възможно големите, нощни, едни горе-долу средни, просто за да имам вариант, тъй като да, малко тук не се знае кое точно ще ни потрябва. Тампони, които са от тези квадратните, от този тип, за да мога да си правя като компреси. Има много варианти, сега ще кажа аз кой съм избрала. Може да си вземете алоe вера и просто на едно такова тампонче, след като сте сложили превръзката или гащите, напоявате малко и си нареждате примерно 3-4 тампончета, напоявате ги и ги слагате. Тази алоe вера е закупена от магазин Зелен в Мол Сердика. Доброто, може би, на което попаднах в такива компреси, са тези от Хамамелис. Намерих в последствие сайт, където се продават даже специално такива тампони, които са напоени с Хамамелис и даже директно ги слагате. Но сайтът доставя за около 20 на дни, които аз нямам. След като сте си сложили гащите, еднократните, ако искате превръзка, отгоре напоените тампони, можете да използвате някакъв вид спрей. Те могат да се пръскат директно на мястото, могат и отново да се напоят на тампон и тогава да се сложат. Мисля да си вземат тези бутилки, които отново ще сложа снимка, защото не съм сигурна как се наричат. Ако искате още допълнително обезболяване, последното, което мисля аз да направя, са охлаждащи превръзки. Мисля да си подготвя няколко във фризера, за да може когато се приберем, просто да ги имам готови. Знам, че има такива готови, инстантни. Може да сте навсякъде, просто ги пречупвате и леда се пропуска в превръзката и тя става ледена. Не ви трябва да е била в фризера, в хладилник. Когато сложите гащите, слагате превръзката, слагате една ледена превръзка и върху нея слагате тампоните с напоеното от желаното от вас вещество, за да може да не е директният студ на кожата, ами да имате нещо преди това. Отгоре на всичко това съм си взела най-обикновени мъжки боксерки, просто черни мъжки гащи. Реших, че въпреки гащите, които леко пристягат, ми се иска да имам нещо, което също да ме стегне и да държи всичко на място, тъй като са бая неща, както казах. Реших, че е най-добре да си сложа такъв тип, като бело гащи, и отгоре взела съм си и нощница, но тъй като много не мога да спя с нощници, съм си взела и ето такова съм си взела, за да може отгоре да съм най-вероятно с някаква бюстие или сутиен за кърмене, отдолу с мъжките гащи и отгоре да си слагам това. И мисля, че е супер
лесно и удобно ми звучи. Отделно съм си взела и една къса пижама, и една дълга пижама, тъй като отново не знам какво ще е времето. И ще си взема от към дрехи това, както и дрехите ми за изписане, които отново не са нищо особено, понеже нямам представа колко ще тежа, колко ще ми изпадне корема. И съм си взела такъв колан, който изглежда ето така. Че разбрах, че е най-полезен при след секцио. Въпреки, че аз най-вероятно няма да съм, все пак си взех, защото ми казах, че и при нормално раждане е много хубаво това като помощ за матката да се свие. Друго, което съм взела, е свързано с кърменето, тъй като моят план е и се надявам да кърмя. Взела съм две ето такива. Ето така изглежда. Могат и да се затоплят, могат и да се изстудяват. Не е продукт, който да е само студен, само топъл. Доколкото аз съм чела, има много ползи и от затопляне на гърдите, и от изстудяване, зависи какво ви се случва. И ръчна помпа, тъй като знам, че са доста по-неудобни от електрическите, но аз като цяло се надявам изобщо да не ми е нужна помпа. Просто не взела естествено за всеки случай, понеже нямам представа как ще засучи бебето, дали ще е всичко окей, дали ще трябва да стимулирам. И затова съм взела просто да я имам. Също така съм си взела и това, което се казва хака, ако не се лъжа. И се поставя, прави се, стиска се той като вакуум и докато бебето случи от едната гърда, се поставя на другата, за да поеме всичко, което може би другата гърда произвежда, докато бебето стимулира другата. Тъй като това се случва, не е нещо нужно отново, не е нещо задължително, просто аз реших отново за всеки случай да го имам, за да мога да пробвам всички неща, да знам за напред и да мога после да ви кажа и да помогна и на вас. Съответно съм си взела няколко тампончета, се казва, за сутиен, ако има протичане да си слагам. Такъв крем, отново малка опаковка, но ако ми потрябва, ще си взема и голяма. В принцип, кърменето, ако всичко се прави както трябва и всичко е наред, не трябва да боли, но в началото винаги има поне някакво раздразнение, тъй като просто кръстите не са били изложени на такова нещо и затова знам, че е много хубаво. Доколкото аз знам, разбира се, вие можете да проучите за вас, но това не е нужно да се измива. Следващото си е козметика. Така, ми напълнила. Взела съм си много пак, казвам, с тези тампони. Нормални тампони за почистване, четка и паста за зъби, продукт за измиване на лице, шампуан, балсам за коса. Взела съм си и едно несерващи неща за коса. И взела съм ето този фотоапарат, който имам с клеенти за него. Като техника, зарядно за телефон. Но това са неща, които вече ще сложа в момента, в който тръгнем към болницата, понеже ги използвам. Последното нещо, за което не съм сигурна, ще вземем е разглавницата, която съм си взела за кърмене. Мислим да я вземем, просто да стои в колата и ако ми се наложи да я ползвам, предполагам, ще ми се наложи, ще я вземем. Тук малко ще се включа, за да ви кажа реално за всички продукти, които съм използвала и кое не, за да мога да съм ви максимално полезна. Естествено, ако вие сте използвали нещо, то е било много добре и ви е помогна, може също да напишете. Нищо, че аз вече ще съм родила, когато кача това видео, но за другите, които гледат, ще могат да видят. Здравейте! 2 месеца и половина по-късно, тъй като малко бях заета, но сега ще довършим видеото, ако ни позволят, естествено. Сега ще пробваме. Да берем. Белият чаршаф върху гимнастиката му е сложен, защото му е доста по-забавен от всичките му играчки. Да видим колко време ще имаме. Започвам с нещата за бебето. Нищо не ми трябваше за бебето, освен мокри кърпички задължително и дрехи за изписването. Вече всичко оттам нататък е по ваше желание. Тоест, аз си бях взела едно шише,
тъй като тези в болницата, ако не ви харесват или бебето не иска да пие от тях, ако се наложи да пие адаптирано мляко, може да му вземете биберон. Дрехи има за бебетата, но той се роди 3900, почти 4 кг и самите дрехи в болницата му бяха леко тесни. Тоест, може за всеки случай, ако са ви казали, че бебето ви върви по-голямо, да си вземете някакви дрежки, за да ви е просто по-удобно, тъй като там повечето са с копчета, а ако имате дрехи с цип е най-удобно, т.е. може да си вземете някакви гащеризончета с цип. Може да си вземете няколко бели пеленки от муселин, каквото искате, може да си ги постелвате на леглото, като го слагате. Просто са необходими за абсолютно всичко като цяло за бебето и тази възглавница, която използвам за кърмене, тя също много ми помогна и за кърменето и както виждате, като пораства бебето, го оставите да си играе, така че тази възглавница е 100% ще ви послужи и в болницата. Не трябва да носите памперси, има си памперси в болницата. Ако искате, може да му вземете и някакъв крем, с който да го мажете или за подсичане. За всеки случай, ако избирате да го мажете изобщо с нещо. Друго не се сещам за бебето специално. Сменихме малко обстановката по обясними причини. Малко предистория. Родих естествено във вода почти 4 кг бебе, 51 см, но без почти никакви поражения, благодарение на акушерките и предполагам на моето тяло, но на тях най-вече. Съответно, не се чувствах зле след самото раждане. Имах 3 шева, които ми казаха, че са козметични, така се изрази докторката. Не са засегнали някой мускул, който много да ме боли или да не мога да сядам или да имам нужда от всички тези обезболяващи неща, които си бях приготвила. Тоест не мога да ви кажа дали помагат всъщност или не, защото не ги пробвах, защото нямах нуждата. Нито бутилката с вода, нито спреовете, нито ледените превръзки, нито тамбоните с всички неща, които могат да се напояват, но това не означава, че не е хубаво да ги имате, защото аз радвам, че ги имах за всеки случай, защото не се знае как ще се развие едно раждане. Единствено алоe верата използвах, но за зърната, тъй като много се бяха разранили, понеже като се роди той 6 часа не го свалих от тези гърди, за да стимулирам да ми слезе по-бързо кърмата и давай, и да, не беше много добре в началото и си правих компреси с алоe вера, така че пак ми помогна. Със сигурност ще е хубаво да ги имате, просто аз не ги използвах и не мога да кажа кое помага. Тези памперси на Always или гащи, който както ги нарича, не съм доволна изобщо, много ми стягаха. За да си направите сравнение, аз бях 68 кг, когато раждах, т.е. без корема, не съм сигурна колко да съм свалила от корема, но много ми стягаха, мисля, че бяха L размер даже, но просто не са толкова еластични, колкото си мислех, а тези в болницата са супер удобни, поне при мен. Вече след третия ден, когато се прибрахме вкъщи, започнах да си използвам превръзки, т.е. не съм правила това с гащите, отгоре превръзка, дрън. Самите памперси се попиват много добре, поне тези в болницата. И аз станах много доволна от тях, тези нови не ми допаднаха. Мъжките гащи изобщо не ги слагах, върху самия памперс, той е доста обемен. Не можех да слагам нищо. Той е достатъчно стегнат, за да се чувствате комфортно. За колана също не го сложих. Един път го слагах някъде седмица след като родих, но пак не мога да кажа дали действа, защото просто корема ми започна сам да се прибира и някакси, не знам, не усетих нуждата да го слагам, защото се ражда това бебе и ти забравяш какво имаш да покажа, какво трябва да правиш за себе си. Мисля, като цяло забравяш за себе си и просто си толкова фокусиран върху бебето, защото се появи от току-що. Но и това беше моят случай, защото, нали, пак казвам, че нямах толкова големи болки, за които да се погрижа. Но да, със сигурност нощница ще ви е удобна, но не мисля, че и пижама от 2 части пречи за прегледите, тъй като аз бях с такава пижама и всеки път, в който идваха да ме преглеждат, гледат колко кървите реално, за да видят дали всичко е наред. Просто сварях донището и пак, в смисъл, не беше толкова сложно, ако не е нощница, така че ако искате пижама, може да си вземете просто двойна пижама. За кърменето ми помогна абсолютно всичко вече. Там наистина използвах всяко едно нещо. Студените компреси, понеже моята кърма на втория ден мисля, че слезна много рязко и много ме заболя. Беше ми много дискомфортно и студените компреси ми помогнаха за това, крема ми помагаше да се мажа с него.
помпата ми помогна, защото когато слезна толкова рязко влакото и трябваше да се изцедя, за да облегча малко болката. И тя ми помогна. Като цяло всичко, което бях взела свързано с кърмене, беше от полза. Така че това би ви препоръчала да вземете всяко едно от тези неща. Сигурно ще ви е полезно, по-болезнено така се случат нещата при вас. Друго, което не си бях взела за свързано с кърменето, са тези силиконовите зърна, които също много ми помогнаха, докато в началото самите кръти свикнат, но вече след това ги помахнах, но и те са много полезни, може да си вземете. Искам да ви пожелая едно много леко раждане, лека бременност, леко майчинство и всичко ще бъде наред, само давайте смело!